Започва едно интересно видео, надявам се. Отиваме на Lost Gypsy Land след 2 дни и започваме с подготовките от днес. Като ще бъде много готина компания, вие ще видите, ще си направим една огромна палатка, като палат. Взели сме и шатра, която да ни бъде като чилаут зона. Искам просто да забележите колко шала за една от темите, която е джипси. Мислите, че деня завърши там, където ви казах, че завършва? Не, забравих най-важното. Матрак. Взехме. Добро утро. Официално тръгнахме. И няма да ви показвам колко е пълен багажника, защото то се вижда, цялата кола е мазало. Окей. Аз така мисля, бе. Ай, тук са. Няма как плод. Така, добре. Лиза, къде е туалет? Е, там ли? Е, там, да. В това дърво. Ама не, вие ако видите душа, ще припаднете. Не е ли? О, я бъди. Много е да го видиш. О, легенди. Вижте с какво става дума. Боже мой, това е много тежко. И ти ли влогваш? Да. О, ти имаш YouTube канал? И тук изненадахме Деян, който беше така добър след това да ме представи и на неговата аудитория, така че здравейте на всички, които са решили да влезнат и да видят и това видео. Няма да се разочаровате, така че продължавайте да гледате забавните моменти от фестивала с нас. Май е това хора. Това Не, е завицата, Майя. Добре. В принцип не харесвам такъв тип преживяване, но това започва много добре и много сладко всичко става. Избрахме си мястото и започнахме директно да опълваме палатката. Просто гледайте за какво става въпрос. Всичко е обещаващо за сега, нали така? Прибрахме се за малко, защото ами заваля малко. Мъжете действат, жените гледат. Нищо, ние после ще създадем уюта, нали така? Добре, малко по-добре. Нещата върват. Дъжда спря за малко и продължихме. И сега остава да си наредим нещата под шатрата. Почти сме готови с оставянето на багажа. След малко тепърва ще го оправяме. Ще си правим тук кът. Ще ви покажа малко по-късно как ще изглежда. Но сега искам да видя нещо много яко. Това ми е подарък. Кама за мен. Ага. Изгониха ни вече. Махаме колите. Чао! Изгонихме мъжете. Сега царца с храната. Да. Само ни трябва някаква бира. Аз ми написах да ни купят бира. Така, браво. Обаче и това ни остава. Този ужас трябва да се превърне в нещо. Подредено доколкото може. С толкова неща. Но нека да покажем спалните. Найс. Това е някакво вип легло. Вип легло. Сега ще го видим колко е вип да не спадне докато спим.
Нашата си е най-яка, но и останалите почват вече да идват. Аз отивам да проверя баните как са. Stay tuned. Запивам си лъня там. И къде беше на Барбар? В Севлиево. И? Доволен си? Добре. Много е хубаво. Само ето беше яка чалга в барбаршопа. Много време. Те казваш много. Да. Това, още едни лампички, да си го направим още по-готинко. А ти влогваш също. Може да гледате Хващаме малка другата част страна от на лицето ми в нейния влог. Тук имаме право, тук имаме отляво. Имаме, взехме за вайб, такова за пръчки, де да сложим да ни мирише. А пръчки взехте ли? Взел съм, бе! Аз го видях там. Nice. Бях на охо, много добре. Така да ни мирише на хубавко. Е така да имаме за нашите и за вашите обувки. За нашите, а ние вече имаме нашите и вашите, така ли? Не, просто защото той взима едно, викам, това няма шанс да събереш 4 обувки. Да. И вика, почне да взима 3. Истината е, че се балансираме. Когато той взима нещо повече, викам, братле, това малко повече ще дойде. След това... Истината е... Няма да нужда от 3 килима за обувки. Не, истината е, че бяхме сигурни, че ще сте взели една камара неща. Ами, има място за USB. Пак ли се загледа в нещо? Не, просто точно беше дошъл интернета и пак спря. Както и Здравко каза, нямахме през цялото време интернет, нито обхват и това се оказа най-хубавото нещо от целия фестивал, защото успяхме да се отпуснем наистина и да се откъснем от обичайната ни среда. Ето тук ще се случва практиката ми след няколко дни. Ще ви покажем. Релаксация. Това е Дона. Сега се релаксираме, чак след като се релаксираме тук най-накрая си направихме нашето пространство. И след малко започва опенинг, отваря купона, така че ще ходим да видим какво се случва там. А в колко часа също ще бъде отваряне? След час. Вече може да кажа, че активирахме нашите импулси. Много високи сетива сме. Настръхнали сме. Как се казваш? Вяра. Вяра? Какво по-хубаво име от това? Вяра. Не съм много добър в тези приказки, затова искам само да ви благодаря за предна година, за доверието, за това, че сте тук, за това, че сте отворени да преживеете едно по-различно фестивално преживяване в нашата родна България. Нашият екип се старае всяка година да подобрява своята работа, нещата, които правим, продукция, декорация, организация. И наистина е така, страшно много се бяха постарали и тази година. Благодарим за цялото изживяване. Пичове!
И това беше Lost Gypsyland с нас. А какво може да очаквате в следващото видео? Ето малко sneak peek от него. Благодаря ви, че бяхте с мен. Пожелавам ви един страхотен и успешен ден.